Георги Железов, заповядай, създава Mind Studios, което създава видеопродукции за много по-кратко време и много по-нисък бюджет, използвайки изцяло изкуствен интелект. Има нещо много критично, което осъзнах. Медийната индустрия е счупена и има нужда от промяна, казва Георги. Ласетър, който по това време работи в Disney, започва да прокарва идеята за компютърната анимация. Тогава всички мислят, че той е луд и дори се стига до там, че той бива уволнен от Disney. Заедно с Стив Джобс създават първият пълнометражен анимационен филм, който е изцяло направен с компютърна анимация. И тогава, това е, разбира се, филмът Играта на играчките, който смятам, че всички сме чували и знаем. Истината е, че 30 години по-късно това е стандарт. Това е начин, по който се осъществяват анимационните филми, различни специални ефекти и така нататък. Отново идва такава технология, която ще промени цялата индустрия. Технология, която ще позволи, както тогава с компютърната анимация, анимацията да се прави много по-бързо, с много по-малък ресурс, който е необходим. Но тази технология, която идва сега, а именно изкуственият интелект, ни позволява да създаваме визуализации, които са абсолютно неразличими от реалните. И аз ще ви покажа примери за това, което сме направили.